са малките ни дечица. Питахте дали си имаме ергени. Вижте какви ергени си имаме. И там колко ергени. Много, много. Я, момчета, вдигнете ръка. Така, да знаем все пак кои са момчетата ни. Хайде да попеем сега и за нашите ергени. Да се
Най-важното добре. Чакай. То не било ясно звънче, най-би било овчарче, стадо си води на кладенче и мома си питаше. Защо питаш, а не пиеш? А вземат ли се пастри китки? Защо питаш, а не ги вземеш? С нощи на Герана направо. Чакай, с нощи на Герана. Следваща след писмо. Нощи
Благодарим на всички, че бяхте част от нашия прекрасен празник. Бъдете здрави! Поздрави от нашата група към всички! Благодарим ви ние, прекрасни Лазарки и Ергени от група Ешко Бешко. Прекрасни сте, но предлагам сега аплодисменти за госпожа Желева, която е режисьор, сценарист и автор на този прекрасен спектакъл.